Здравейте! За днес в България сме на скара на дървени въглища. Пер, мистер Пер. Здравейте, мадам! Вие работите тук. Как е сезона? Сезона е добре. Главно вечер има повече хора. През деня не чак толкова. Наслаждават се на коледния базар на Бургас. Ние сме тук за първа година. Това, което ни отличава от другите къщички е това, че сама каза, ние работим с дървени въглища. И точно това, което приготвя моя колега, е любимото на всички всъщност и свинските ушички. Това е домашен суджук. Всичко при нас е домашно. И така. Добре. А как ще приветствате гостите на Бургас и не само и гражданите? Ще ги приветствам с това да заповядат, да опитат, да пинат греяно винце. Вечер знаеш как е, става супер готино, елхата, внасям много коледно настроение. Очакваме ги тук. Тук сме всеки ден, работим на пълни обороти, така че по което и време да дойдат, ще се радваме да дойдат при нас, да пинат греяно винце и да хапнат домашен суджук. Супер! А какво най-много си купуват клиентите при вас? Както казах, това са определено свинските ушички. Те са по специална рецепта. Моя брат всъщност прави тези ушички. Те така много нашумяха навсякъде и хората идват по няколко пъти, се връщат за да хапват, взимат за вкъщи. Така че по-скоро определям тях за това, което така ни отличава, освен дървените въглища.